Уважаеми дами и господа, колегите от другата система от МВР, за разликата кой как изглежда, аз съм от пътта безопасност обаче, спрямо военните, спрямо бившите, отличник, спрямо казармите, 9, а пък спрямо тези, които нямат нищо общо до 2006 година, 18, спрямо 36, какво да кажа, че съм един. Така. Но относно от назначенията от днескашна дата, назад-напред, какво съм казал, пак 36-72, плюс социалния министър 10, 82, пък са там по, за един учебник, не е проблем. 5-87, не е лесно, като ми казвате, че съм бил буклука от 1987 година. Що го мислите това? Неудобно за град Добрич обаче. И за София, защо сте го казани. Малко неудобно обаче ще ви кажа за минусите. Нали знаете какви са минусите? За миналото. Аз няма да коментирам, няма да обиждам всяко нещо, но всеки е бил някакъв член преди това. В по-назад, преди 2006 година в София и в Добрич, е станал някой от 1986 година, обаче аз не съм съдържал по този начин, не съм правил такъв проблем. Относно, че сте станали някакви, аз сам съм съзнал. Но относно музиката и по принцип международно от Нью-Йорка, моят принцип е следния. Много се извинявам, но понякога... Точно съм с езика и с устните. Спрямо да ме карате да го правя това нещо, съжалявам, как понякога се е досва учителя, би то просто оркестрите по принцип от основното до средното, специално до висшето, спрямо, не само и общото, спрямо разът, какво съм казал, ще се замълча просто как се отнасят и как се е досват. То е нормално за Нью-Йорк.